Добре дошли в подкаста на Пето средно училище Георги Змелиев. Днес ще обсъждаме темата за споровете в училище, скандалите и в спречкванията. Ние сме ученичките от 11 и 8 клас. Това е Константина, аз съм Любов, а днес на гости ни е Стоил. Здравей, Стоил! Много се радваме, че си наш гост и че прие нашата покана. Благодаря и аз се радвам много за поканата. Какво мислиш за споровете в училище и дали трябва да има въобще такива? Не смятам, че трябва да има спорове в училище, защото в класа се получава едно деление, което разделя класа и това не е хубаво. Искам да те попитам дали мислиш, че когато има спор в класа ви и е насочен към един определен човек, карате, например, човека да се чувства гузно, да не се чувства на местото си, да не му е комфортно в класа и да го карате просто да се чувства по недобър начин, защото вие сте решили, например, да се заяждате или да задавате определени въпроси към него, за да може да го провокирате. Аз смятам, че тормозът от ранна детска възраст може да навреди на психически на детето. Лично в моят клас и в другият има деца, които са били тормозени и от други училища, и са дошли в нашето училище. Какво мислиш за агресията, когато е в училище и е насочена към един определен човек и карате този човек, нали не тие провокаторите в училището, карат този определен човек да се чувства некомфортно, да го провокират с въпроси, да го карат да плаче и всякакви такива неща. Да, просто да не се чувства на мястото си. Има ли такива хора във вашия клас или в училището познаваш ли такива хора? Смятам, че вербалната агресия в училище от ранна детска възраст може да навреди на детето. В нашето училище лично има много примери, аз познавам. В моят и в другият клас от други училища са се преместили доста момичета и момчета, които са били жертви на вербалната агресия в училище. Добре, смяташ ли, че някакси социалните мрежи вредят на децата и съдържанието, което се гледа, е фактор за тази вербална агресия? Да, аз лично смятам, че социалните мрежи могат да навредят, да повлият по-скоро на вербалната агресия в училище, защото някои деца, когато гледат определени инфлуенсъри по модерен начин, могат да се влияят от тях и съответно да подражават на тях и да се събира агресия в тях. Смяташ ли, че когато видиш такава агресия от определен човек към друг човек, трябва да направиш нещо или да се говори с този човек? Защото според мен, когато агресията идва от един определен човек, може фактори, например, за социалните мрежи, както каза тя, може да идва от родителите, може този човек, от семейството, може този човек, например, също да е нараняван от преди и за това да си изкарва агресията върху по-слабите хора. Също това смятам, че ако тази агресия е била възпитана или провокирана от семейството в ранна детска възраст, в много малко случаи тя може да се изкорени в по-голяма възраст, особено в пубертета между 12 и 18 години. Добре, смяташ ли, че с тези деца може да се работи, дори да не е в тези педагогическите стаи, а просто насаме с учител, с родител, да се изясни проблема и тези деца да бъдат като останалите, да не издават тази агресия? Смятам, че в доста училища има такива случаи и в малко от тях, колкото и да се работи, ако тази агресия е вкоренена в детето от примерно 7 годишна до 7 годишна възраст, трудно може тя да премине в доброта или вече да не е агресия. Мислиш ли, че когато на този човек му се даде чисто малко любов и му се покаже, че всеки може да има минимално ето толкова дори добро в него, той може да се промени по някакъв начин? Да, смятам, че всеки човек с доброта може да се промени и естествено и с продължение на процеса, дори в детски педагогически стаи също може да се промени ученикът. Пак казвам, трудно е, но може да има време. Добре, според теб на този човек от душата ли му идва тази агресия и тези нападки или просто се съдържа това от емоции, от ранни детски ситуации, които се случи? По принцип, интересен въпрос. От детски травми, ако родителите вкъщи се карат да се бият, логично е и детето да наследи. Да наследи и тази агресия да проявява и в училище. И пак казвам, че това в много деца
е вкоренено още от ранна детска възраст. И е факторен проблем и оттам се разраства и като по-големи, дори след завършване на училището, те пак са агресивни. Очаквайте ни следващия петък в 5 часа с новия подкаст и темата за Любовта. Довиждане! Довиждане! 45 дубъл. Давайте. Починали? Да. Ние се говорим така, живота е добре, моята колежка, ясно.